Благодаря, господин Председател. Уважаеми дами и господа народни представители! Уважаеми господин Манев, аз Ви благодаря за това, че Вие казахте, че не бива да политизираме спорта. И се радвам, че в Комисията по въпросите на децата, младежта и спорта това нещо не е правено. Поне аз не съм забелязал такова нещо, за което благодаря на всички, не само членове на Комисията, а и на работните групи, които сме правили по различните закони, които сме разглеждали. Тук става въпрос, ако говорим за автомобилистите, за нещо много просто. А то е именно следното. Имаме една федерация, която развива дейност, Българска федерация автомобилен спорт. 27 години състезателите защитават и честта и цветовете на България, и на вътрешни, и на международни състезания, с абсолютно удостоверен правен характер, как да го правят точно. И в един момент, в който те подават заявка за международен сертификат, какъвто се изисква, имат една година гратисен период, това нещо, лицензът им е отнет в този момент. И се дава на нова федерация, забележете, на следващия ден, която до този момент едва ли не е съществувала в правния мир. И след това вече, тъй като е ясно, че това е незаконно, се прави тази поправка. Тя се прави след този случай. Знаете, че изкараха това нещо и отнемането на лиценза, изкара автомобилистите на улиците на протест пред Министерски съвет. Направи се тази поправка, не случайно сме питали защо има съдебни дела. И това всичкото е резултат от неправомерното отнемане на лиценза на Българската федерация автомобилен спорт. И точно поради тази причина ние ви казахме, така практикувайки поправките за изменения и допълнения, и ако така ще правим корекция на непълнотите, като го правим за грешни наши действия преди това, резултата е да изкараме хората на улиците или федерации. И не само тези федерации, разбира се. Благодаря.